Представете си, че сте на 5-6 години. Един ви джоб е пълен със семки, а другият с дребни монети. Тичате всичка сила към залата с електронни игри. От близкото заведение се чува макарена, влизате в залата, а там е пълно с деца и тинейджери, застанали пред аркадните игри, големи колкото гардероб. Купувате си жетон и започвате да играете на някоя от по-малките машини, защото още не сте достатъчно високи за големите. Или иначе казано, детството през 90-те. Дори аркадните клубове да са рядко с наши дни, има начин да се върнете към спомените. Аз съм Никича, а вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно. Днес ще ви покажем как можете да играете класически игри на съвременния си компютър. Гледайте! Многото изобретенията в днешно време са били създадени с съвсем различна цел от това, за което ги използваме. Например, тъчскриновете на телефоните и таблетите преди повече от 50 години са помагали в електроцентралите, за да не се налага работници да се разхождат по 20-метровия контролен панел. Същото се е случило и с изчислителните машини, които днес наричаме компютри. И въпреки, че са част от ежедневната ни работа, благодарение на тях можем и да се забавляваме. Ето откъде е тръгнало всичко. Реално идеята да се използва компютъра за игране на игри идва от това, че дори най-базовите компютри са имали някаква изчислителна мощ. И хората са сметнали, че могат да използват тази изчислителна мощ за чисто и просто да покажат някакви дори супер елементарни обекти, че се движат. И оттам е дошла идеята, че те могат да направят не просто нещо, което смята, ами някаква игра. Такива първи опити още в края на 50-те години са се случвали, но реално към края на 70-те са вече реализирани такива игри. Казвали се аркадни игри. Това са, може би, сте виждали едни огромни такива машини с ръчки, с копчета. Тяхната основа е реално една огромна платка, която е почти колкото един телевизор в момента в наши дни, на която имало само една единствена игра. Цялата памет е била заета само с една игра, като може би първата доста популярна такава игра е Space Invaders или Pac-Man. Това са така първите класики, които са, с които са започнали тази индустрия. Интересен факт, между другото, е, че Space Invaders е и първата игра, която е дала началото на електронните спортове още 1980 година. Аз съм много голям ценител на електронните спортове и това за мен е един много интересен факт. Играта, може би сте я виждали, там с едно човече стреляте по едни извънземни. Идеята е, че са направили турнир по това, кой най-много точки ще направи на тази игра. Като на първия такъв турнир имало над 10 000 участници и турнира го печели жена. Не всеки има един гардероб свободно място в дома си, а ако не сте големи фенове на дадено заглавие, надали ще си струва инвестицията. За щастие, развитието на дигиталните технологии ни е довело до етап, в който дори в джоба си имаме по-мощно изчислително устройство, отколкото е бил и най-мощният компютър по времето на създаването на тези игри. Предвид, че съвременните компютри, дори телефони и всякакви такива мобилни устройства са, да не кажа, стотици хиляди пъти по-мощни от тези аркадни устройства, които са били в края на 80-те и 90-те, не е нужно да имаш нещо специално. Естествено, има такива емулатори, които емулират такива устройства, ако конкретно искаш да ги играеш на компютъра, но не е толкова автентично усещането, примерно ако не използваш или някакъв джойстик или някакъв контролер. Има и други алтернативи, между другото. Предвид, че тогава, както казах, една игра е била една огромна касета, ако мога да я нарека, докато сега в едно, примерно, толкова малко устройство можеш да събереш всички игри от 20 години, примерно. Имат хора, които са разработили различни такива, пак подобни на аркадните стикове, но просто една малка конзола, която има същите ръчки и копчета като онези едно време, но същевременно в себе си съдържа примерно 2000 игри. И това се включва към телевизор или към монитор и играеш всичките тези игри. Е много компактно и много удобно. Смятам аз, поне според мен, че е по-автентично и по-готино. Връщаш се назад във времето, когато използваш тия ръчки. Докато играйки на компютър с мишка и клавиатура, готино е, удобно е, но не ми се струва толкова автентично. Трябва отново да се върнем на жетоните. Сумата от 10 или 20 стотинки може да ви се струва малка, но в онези времена не беше така. Всеки жетон ти даваше по един кредит, което означава, че когато умреш, играта свършва и за да играеш отново, трябва да пуснеш нов жетон.
Пикселите, които летяха по екраните, бяха най-опасното нещо в детството. Всяка игра беше на живот и смърт. Сега, ако си пуснете някоя игра на компютъра, ограниченията от към кредити го няма и чувството, че сте безсмъртни и най-сетне ще може да превъртите играта от вашето детство, хич не е за изпускане. Ако все пак предпочитем да ги играем на компютър, имаме два варианта, нали? Можете да ги играете онлайн, което е според мен по-удобният вариант, а пък и всеки вече в наши дни има интернет. А по-удобен вариант е от гледна точка на това, че тези устройства, нали, трябва да се емулират, тези стари конзоли и така нататък. И затова за цел, ако искате да си свалите нещо, то по-скоро трябва да го настроите, да видите за конкретната игра какъв емулатор точно трябва да се свали. Докато по-така, според мен, модерният вариант е да има разни сайтове, които вече са с готови емулатори в тях и съдържат десетки хиляди игри. Просто влизаш в сайта, натискаш там две копчета, той те пуска играта, играеш я, харесва ти, не ти харесва, сменяш. Много удобно, защото, примерно, една игра може да не ти хареса и ти искаш веднага пробваш следващата. Ако това нещо го правиш с сваляне, трябва да намериш, примерно, за не емулатор работиш. Естествено, има и модерни емулатори, които емулират много такива конзоли, но все си е играчка, докато другото става с няколко натискания, мисля, че е доста по-добрия вариант. Понякога се случват аварии и инциденти и оставате без интернет. Най-честата авария е когато забравите да го платите, разбира се, но това е друга тема. Повечето от новите игри използват онлайн сервис, което означава, че за да ги играете, ви трябва интернет. Тогава на помощ идват добрите стари офлайн игри. Ако все пак изберете да играете офлайн, има бонус това нещо. Това е, че вие ще си запазите, примерно ще си имате някаква колекция от някакви игри. Да, би било по-трудно, естествено, да настроите нещата, но пък един път настроите ли ги, те си остават и ще може да си играете игрите, дори може да си занесете някъде, ако го сложите на лаптоп, примерно, докато пътувате някъде, тъй като повечето модерни игри изискват постоянна свързаност с интернет, докато тези игри никога не са имали нужда от интернет и е удобно да си ги имаш, примерно, свалени и да си цъкаш някъде в движение. За съжаление, няма как да пуснете която и да е било игра директно. За да можете да играете, ви е нужен софтуер, наречен емулатор. Може да звучи малко сложно в началото, но всъщност е лесно. Веднъж като го сложите, ще можете да си добавяте хиляди игри. Ето точно какво представляват емулаторите. Емулатора прави нещо като симулация на компютъра или на лаптопа, или на дори мобилното устройство, в смисъл и на телефони и таблети. Те могат да си играят такива игри. Прави нещо като симулация на тази конзола, на която е било пуснато, тъй като през 80-те и 90-те е имало много конкуренти от много различни фирми, които са произвеждали различни конзоли и те са си имали традиционни за тези конзоли игри, които са можели да работят само и единствено на тези конзоли, както и в наши дни има 2-3 бранда, които правят най-големите игри за конзоли. И съответно един такъв емулатор симулира тази среда, в която се играе тази игра и по този начин можете да я пускате. Разбира се, може да използвате емулаторите напълно безплатно. Ето и как става това. Има много сайтове в интернет с огромни колекции. От една страна на игри, които можеш автоматично да играеш в сайта. От друга страна има сайтове с огромни архиви на ромове, на такива различни игрички. Ромове, между другото, е, понеже самите игри едно време са били на дискети, примерно. Това е нещо като копие на тази дискета, само че във формата на файл, който може да пуснем на компютъра. И съответно всичките тези файлове могат да се пуснат през този емулатор, за който обясних, и да се играят. И по този начин може да си направиш лична колекция от една страна. От друга страна, ако не ти се занимава, има сайтове, в които може да ги играеш онлайн. За игрите, които сте избрали, са ви необходими съответните емулатори. След като се спрете на конкретен емулатор от списъка и го изтеглите, трябва да екстрактнете файловете в папка по ваш избор. След това емулаторът е готов за ползване, но вашата библиотека от игри ще бъде празна. За да я запълните, трябва да намерите игри, които съответстват на вашия емулатор. Тук е важно да изтеглите всички файлове с името на играта, за да може да я стартирате. Не е нужно да ги разархивирате, само трябва да ги поставите в папка ROMS, която се намира в директорията на вашия емулатор. Стартирате го, избирате игра и сте готови. От десетилетия видеоигрите са забавление и начин да се съревновавате с другите хора. Ако се чудите за някое заглавие, което трябва да пробвате, ето нашите предложения. За мен в детството беше изключително удоволствие да игра Супер Марио. Сигурен съм, че много от зрителите
така доста емблематична игра. Тя между другото стана на 35 години съвсем скоро, даже има разни обновления и така нататък, точно в повод на това, че е на толкова години и толкова много семейства и хора е заребила, защото наистина е много, много популярна. Между другото, тя тръгва, самия образ на Супер Марио, тръгва в Донки Конг поредицата, която е съвсем различна игра по тип и тя там се вдъхновяват разработчиците от визията на самото геройче. Той още тогава, когато е в Donkey Kong, тъй като отделна игра, е просто са го наричали човечето, което скача. Или на английски The Jumpman. Но идва им като идея и го превръщат в Super Mario, което буквално прави революция в този тип. Казват се платформер игри. Игри, в които просто едно човече върви и подскача и преминава през различни препятствия. Но това е моята игра. През 80-те и 90-те години купища игри са излезнали. Както казах, това е било началото на тези жанрове и този бизнес и хората са се усетили, че хората, които правят игри, са усетили, че това е една индустрия, която ще е много интересна, тъй като това е чисто и просто развлекателно удоволствие и нещо, което хората правят в почивката си. И започват да правят много игри, да има много конкуренция, има много популярни заглавия, както казах в началото, Space Invaders, Pac-Man. Други интересни заглавия, които може да играете, са поредицата за таралежа Sonic. Ако искате да премерите сили с някой приятел, файтинг игрите могат да са наистина забавни. Например, Street Fighter или King of Fighters. Ако решите, че не искате да сте един срещу друг, а да сте отпор, то игра като Aero Fighters или Cadillacs and Dinosaurs са точно за вас. Заглавията са толкова много, че няма как да намерите нещо подходящо за вашия вкус. Това, че дадена игра е на 40 или 50 години, не означава, че не си заслужава да се играе. Няма да има лъскавите графики на съвременните заглавия, но пък, както разбрахме, притежава доста достоинства. Дайте шанс и ще се уверите в това. За още интересни теми от дигиталния свят може да ни гледате всеки делничен ден от 17:00 по БНТ2. Очакваме ви и на Facebook страницата ни. До нови срещи!